Така. Това го има вече във влога. Виждате как съм се опаковала, защото е минус 7 отново. Минус 5, ама за мен е минус 20. И отново говоря по моето микрофонче. Ето е Теодора, която шофира в момента. Галина! Thank you. И сега отиваме тя да се самозакара на работа, да ми направи едно кафенце. И това е, ще се видим след малко. Няма какво друго да кажа, освен да покажа пътната обстановка. Маля, приличам на избягала от някъде. Да покажа пътната обстановка надолу по Сливница или булевард Европа. Но това ще стане след малко. Значи така друсат такла, но както и да е, това е пътната обстановка в момента по булевард Европа. О, много друса това. Футиджа трябва да стане хубав. Откъде да го взема тази стабилизация? Стабилизатор. Ами това е за сега. Стига пъти си се кривила. Гледай та. Значи тази предната камера, т.е. задната камера, все едно съм те приближила. Така изглежда. Кажи здравей. Здрасти. Този стил на това видео ще е много странен, ама добре. Вече сме на работното място на Теодора Марчева. Не казваме което. Мърди насам, за да не се вижда което насам. Не знам защо предната камера, т.е. камерата за видео е толкова приближена. Много е тратле. Как да го позиционирам сега? Моля хората, които снимат видеа в кола, да ми препоръчат какъв холдер държач ще си взема, защото явно не знам. Освен тук да го сложа. Как ще карам и... Значи сега отиваме към вкъщи. Сега периода е такъв, как да кажа, преходен. Сата ми е почти оранжева. Много е готина. Ами, сега не знам дали ще мога да снимам. Нямам държач. Ако имах държач, щях да снимам. Тук имам един по принцип стар, ама... Не е тук държача, не е в шапката, не е тук отстрани. Теготе. Това. Мъртъкла. И по принцип, ето. По принцип е с вакуум и трябва тук на стъклото да го сложа, ама... Аз искам... Мале. Гле. Стар на Nokia още. Такъв хубаво ми изглежда огромно. Аз искам да се опъне и целият телефон хоризонтално да седи. Това падна в чашата с водата. Опа!
Между другото имам такава способност да оливам, да се окапвам винаги. Мисля, че е време да тръгвам, защото прекалих. Тръгвам. Сега тук ми харесва така светлината, как се получава естествено. Разбрах, че нищо не се чува на този микрофон. Може би сега абсолютно нищо не се чува, но се тая. Това е. Така, здравейте отново. Вече ме виждате в по-приемлив вид. По-направен, само да не се пребие от поледицата. И сега, като един бъдещ маркетолог. Шкувам се. Чайте да видя къде паркирах. Отивам да видя... Отивам да взема една лайсна за апартамент. За това. За ламината. И лайсни тапички. И после ще отидем да видим докъде е стигнал апартамент. Аз знам докъде е стигнал, нищо ново, но все пак да видим осветлението. Чакайте, че щях да изпусна колата. Да. Така. Вече съм спряла музиката да няма копирайт и потегляме. Че ми писна да карам. Значи от 4 дена карам. Айде 3. Карам всеки ден напред-назад. Верно и за удоволствие. Но просто ми писна. Омръзна ми. Исках да ставам търговски представител. Няма да ставам търговски представител. Това мене ми писна да карам. Напред-назад, напред-назад. Какво направиш? Това е. Ама добре, че малко така се приведох във вид. О, врата ми! Айде, чао! Искам да отбележа, че за първи път видях... Ох, чакайте да намаля радиото. За първи път видях Дачия с румънска регистрация. За първи път да видя румънец да кара Дачия. И сега всичките румънски номера са били БМВ-та, Мерцедеси, Волва и така нататък. Заложили са народното нищо, че вече Дачия не е румънска. Просто фан факт. Това е. Ето там е ефти паркет. А това е Люлин. Не знам кой номер. Ето е лайсната. Айде, фокусирай, де. Както и да е. И това са тапите и външните ъгли. Я, вижда ли се? Ето, ефти паркет. Ще видим как ще станат. Така, сега. Вече съм в апартамента. Така. Изненада, това е състоянието му към момента. И ето я Михайла от бъдещето. Разбира се, в момента вече този апартамент не изглежда по този начин, 3 месеца по-късно, но това ще бъде показано в отделно видео. Това е коридора. Сега. Това е за стълбището ключа, това е ключа за коридора. Значи той не е такъв цвят, какъвто се вижда. Той е ето такъв сив. Сега изглежда златен. Така, ето ги луничките, 3 на брой. Дължината на коридора, не знам колко е, сега не се сещам. Но са 3 в тази част
и 2 в тази. За това всичко е към момента. Малко съжалявам, че не съм снимала, нали? Преди всичко това е... Всичко това в момента е ремонтирано, нали? Няма нещо старо оставено. Като... ще сложа снимки отпреди, защото нямам видео. Това е ламината, на който се спряхме. Така, дограмата е черна, това е хола по принцип. Това са вратите. Ето го. Красота. Полея. Това е бъдещия диван. Така. Тази врата ще трябва да се отреже, защото нали, след като се сложи ламината, се промени нивото. Отново Михаел от бъдещето се включва, за да ви каже, когато си купувате нови интериорни врати, абсолютно винаги трябва да е след готов пот. Тоест, трябва да дойдат да ви вземат размерите след като сте си сложили подовата настилка. Иначе ще трябва да режете като мен. Така, това е едната спалня. Сами се досещайте, чия е. По лампата доста е просторна, цветът не е бежов. Вижда се бежов, но всъщност е пепел от рози. Така, тук са контактите. Така. Тук е банята. Това е другата стая. Оф, леле, е много тъмно. Другата спалня. Ето го, осветителното тяло. Така, ето тук е терасата. Още не е почистена. Това е гледката, много хубава гледка. Гледа към Надежда и Орландовци, май не знам. Така. Това отново е банята. И това е кухнята. В момента това е най-завършени са банята и туалетната. Но ето, това е кухнята. Това е хладилника. Това е лампата. И сега. Дойдох, нали, да видя. Какво е станало със осветлението? Така. Това е за... нека да фокусираме. LED лентата. Опа! Я гледай. Красота. Красота. Така. Това е за плафона. Той... Пак тук на камерата изглежда, че свети жълто. Той не свети жълто, той свети по-бяло. Както и да е. Така. Страхотно. Оп. И сега всичко е светнато. Ето, тук боклуци, колкото искате. Но плочките са един път, нали, като се изчистят. Аз съм... Просто тези плочки са най-красивите на света. Ето ги тук да ги видите по-нагледно на гърба на кухнята. Така. Това е в кухнята, осветлението. Изгасяме. Така. Това е в коридора. Тук имаме един девиаторен ключ. От 3 места може да се включва светлината. Това е втория. Ето. Така. И това е третия. Страхотен фокус. Така. Туалетната. Това е туалетната. Естествено ще си направя реклама на плочиците, които аз съм правила толкова проекти с тях. На Gaia Forest. Gaia Forest. Крема Аворио е серията. Така, там виждате вентилаторчето пак.
Тук виждате структура туалетна и хигиенен душ, не идеал стандарт. Това е туалетната, доста е малка. Много гадно, ама няма друг начин. Банята за баня е още по-малка. Светваме. Така, тук нещо. Само да кажа, имаме две лунички, обаче спряхме едната, защото на това малко помещение с тия две лунички направо ще ослепеш. Това е кашона от това. Как се казва? От хладилника. Значи, също тук душа за почките, мраморните са Gaia Forest. Те са като дървесните. Ето и тук да видите, те са на памеса. Купа рока, смесител идеал стандарт, шкафче Триано. Вентилатор Пакс, разбира се. Сифон Пещан. Нали, всичко да се знае какво е. На мене това ми е топа. Много ми харесва как го направих. Мой дизайн, разбира се. Много яки почки. И тук ще има, разбира се, едно огледало, просто още не е монтирано. Ето го седи в кашона. Това е за сега банята. Много е готина, много си ми харесва. Аз съм много доволна. Така. Как свети лампата тук? Теяте. Оп, свет. Много е як. Особено като стане по-тъмно. Много ми харесва. Това е, да знаете, мога да спълня. Хола вече го показах. Майде да покажа как свети. Оп. Много ми харесва тази лампа. Доста дълго време съм си мечтала за нея. Много як. Ключа сол. Чайте, че още не съм си... Ау, защо сме сложили ключа тук? Я гледай. Ето. Ето. Ама той човек се учи от грешките си. Оп. Ето го ключа сол. Много е готин. Така. Ето още една грешка, която осъзнавам, ама докато не съм до сега правила електроникъде. Вратата се отваря натам. Демек ти влизаш насам. Значи по-добре щеше да е ключа за осветлението да е тук, а не тук. Но той преди беше тук и аз си викам, то е удобно, ама не е удобно. Загаси на лампата. Това е много яко. Тук е много слънчево. Хайде ще излезем и малко на терасата. Ето тук сме на терасата. Оп, няма да казвам коя е улицата. То хората сами ще се сетят, ама няма значение. Ето. И ето тук това е паркинг. Ето. Много готина тераска, много готина гледка. За лятото особено. Че даже и Витоша се вижда. Ма какво ми приказва тебе? Имам гледка и към Витоша. Тук стари каси, алабама, бла-бла, така. Мале, вече 10 минути снимам. Ами, чакайте да изгася тук. Пак показвам това красиво осветително тяло. Вратичките много ми харесват. Екстра са вратичките. Общо взето е това. Нали, докъдето сме стигнали в момента. Общо взето чакаме само да пристигнат мебелите. Сега. Да се включи аз кои мебели трябва да пристигнат. Много е приближена тази камера. На видеото имам предвид. Така. Мебелите, които трябва да пристигнат, ще се движат, че не ми седи на едно място, са 2 гардероба, 2 спални и секцията. А иначе... много студено тук, защото не е пуснато парното. А иначе... ще ви оставя ето тук, защото ме заболя ръката. Така е много по-добре. А иначе... трябва да се докупи, освен, нали, тези мебели, които изброих. Мале, косата ми. Аз искам да си купя скрин за моята стая. И портманто трябва да се купи. И кухненска маса. Да. Тези мебели трябва да се докупят, както споделих по-рано във видеото, което беше от вчера. т.е. снимано вчера. Съм си харесала.
Какво съм си харесала? Да. Скрин си харесах в Явор, Мебели Явор и Икея. И в Юск има. Ама в Икея са някакси по-така. Малко повече разновидности има. Кухненска маса за сега от Юск. Не знам откъде другата. Не мога другаде да си харесам. Трябва да отида и до Милмакс. Да, там ще отида до Милмакс да разгледам. И портманто, нямам идея. Харесах си там пак в Мебели Явор едно портманто. Ще видим кое ще бъде. Не знам. Нямам идея. И за сега е това. Очаквайте следващото включване. Не знам къде ще се намирам. Сигурно в зоомагазина да взема тоалетна на котките. Защото имаме 2 котки. Значи ако сама си офъках. Той се офъках си само и така краищата, защото вече просто то ми писна. Тя много дълго стана. И това е. Ще се видим след малко. Тази поредица в момента, тя се казва, забравих това да го кажа, тя се казва един безработен интериорен дизайнер за една седмица, който в рамките на една седмица безработен, не повече, няма така да оставаме, който ремонтира бъдещото си жилище. Нали? Това е. Така се казва видеото. Поредицата. Ремонт у дома. Въпреки че аз съм с това се занимавам, но както виждате аз също като не си се сблъсквал с реален проект на цялостен интериор, виждаш си грешките, ама в последствие. До тук аз съм си открила 3 грешки, може би. Първата грешка е в посоката на вратите. Тоест само на една врата, да. Сега как да обърна камерата? Врата. Значи тази врата, посоката тя се отваря насам към мен, т.е. към хола. Обаче тя е врата за влизане към спалнята. Дали с преходене. Според мен ще да е много по-добре да обърната навътре, защото ти влизаш в онова помещение. И се сещате, тя касата е обърната. Като се монтира вратата, ще покажа какво му. Но искам да кажа, че това на мен не ми харесва. Трябваше вратата да се отваря навътре към спалнята, а не към хола. Така ми изглежда по-правилно. На мен. Следващата грешка е в малката баня. 2 лунички. Много са. И те са по-големи, много са силни. Не става, затова изгасихме едната. Това малко грозно ще седи, ама като ни се наложи да е... Ако ни стане тъмно, ще си я включим. Просто много, много светло. И третата грешка, сега която открих, заедно с вас, е ключа за осветлението пак в тая преходната спалня. Трябваше да го сложа отляво, защото тя вратата се отваря надясно по принцип. Като влизаш, с тая ръка да светнеш. Със свободната. Тя не е с тая, която държи дръжката на вратата. А пък той ключ е отдясно, но аз ключа го оставихме така както си беше. Си е бил преди. Общо взето. Затова, за сега това са ми грешките, които аз съм си открила. Не са фатални, не са болка за умиране, ще ги преживеем, но чуват се някакви кучета, дето увиват, ама те увиват като вълци. Личките кучета. Не ги виждам. Защо така увиват? Къде са тия кученца? Не убивайте. Едно гнездо. Това са моите грешки. Ще ги преживея. Чекайте малко да сменим. Ма стига бе, кученце. Не става. Боже. Друго не намирам за грешка.
Ще видим, като дойда. И нощни шкафчета, ама тия нощни шкафчета, ете може и без тях. Много е сложно. Много е сложно. Това е. Относно грешките в този дизайн, който той все още не е завършен. Това е. И един съвет. И от мен за мен, значи това тук го слагам, за да си го спомням. И за всеки, който си прави ремонт. Винаги навсякъде се ходи с рулетка. Навсякъде. Дори да мислите, че няма да ви трябва, ще ви трябва. Винаги рулетка. Винаги. Сега сме в Айко и търсим маса. И портманто. Сега сме в Миамакс и тук има доста повече неща, които ми харесват, отколкото в Айко. Ако не си бях поръчала секция от мебели БГ, щях да си поръчам от тук. Но си харесах още един скрин. Да.